само за нас сложиха. И бяхме колко са човека. И се бяха събрали едни 20 или 30 души, които не ги знам какви бяха. Значи не бяха гърци, не бяха помарци, не бяха цигани. Много интересно. И така като пизнаха и капнаха, извадиха нещо като кименчали, не знам какво беше. И започнаха едни песни да пеят. Това бузуки. Ма не е бузука, не е. Кемене му викат на турски. Нещо подобно на кемене, но не беше турска музика. Започнаха едни такива подобни танци да играят. Абе, много странно. Ама шефе, турското е гръцко. Не е турско, не е гръцко. Сега в Турция съм бил 20 години по-ред. Той тук го наричат айсадото, ние го играем, те го наричат араб. Гърците крадат от турците. Кеменето е, това е турско. Не, аз говоря за ритъма, как играете. И те на това нещо пееха. Подобно на... Може да играем и с таки за петико. Всичко може да играем. Това е шефе тракийско.